Сега от Джиро към Чико. Спомен за великия футболист. Паметта за големите личности понякога остава не само в архивите и статистиките, а и в сърцето на един град. Нека да си спомним за големия футболист Динко Дерменджиев. Не пропускайте тази комбинация. Аспарухов центрира. Котков се навежда и Дерменджиев вкарва гол. Гол! Златният гол на годината. Заслужена радост. Най-радостен, разбира се, авторът. Blu canari di ramo in ramo gorgheggia vento il tuo richiamo. Blu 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 canari qui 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 si perde l'eco se piangi o canti al tramontar qui qui ripete il vento. Blu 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 canari qui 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 si perde l'eco se piangi o canti al tramontar. Дори, може би не всички имат идея колко подходящо е това сливане на кадрите с Динко Дерменджиев и надписа "Той не умира". Ще си дадем сметка за това, че в живота може би няма нищо случайно. Ще си дадем сметка и за много други неща. Знаете, вече има и монумент на Динко Дерменджиев, поставен пред стадиона на Ботев в Пловдив. Сега при нас е неговата племенница, професор Надя Чернева. Тя е част от инициативния комитет, от фондацията, застанали зад каузата за изграждане на монумента. Здравейте! Здравейте, честит празник! Да, благодарим много. Честито и на вас постижение, зад което вие стояхте много усърдно. Благодаря ви. Много, как се казва, много убедително изричахте думите в полза на това. Благодаря ви. Естествено е в такъв момент да започна с думи на благодарност, защото всъщност това, което се случи за по-малко от година и половина, си мисля, че ще остане в историята на футболен клуб Ботев Пловдив. Това е първият паметник, създаден след създаването с средства от народа на бюста на патрона. Най-стария футболен клуб в България, който има 114 годишна история, вече има своя втори паметник, който е резултат отново на народната любов. Той беше замислен така. Да. Като паметник, който ще бъде символ на любовта на хората от трибуните към един велик български футболист с световна известност и не на последно място голям пловдивчанин. Той никога и с нищо не смени Пловдив. Така че благодаря на Фондация Жълто и черно, на всички дарители, сред които фондацията е основен дарител, на всички хора, които видяха в създаването на този паметник запазването на паметта за една футболна легенда. Динко Дерменджиев беше една от спортните емблеми на Пловдив и остана в сърцата на хората като представител на онова време, което определят мнозина като времето на футболната романтика, в което на футбола гледаха като на изкуство. И мнозина сравняваха неговата игра с балет. Появяваха се много снимки, на които коментарите бяха футболен балет. Така че благодаря на Фондация Жълто и черно за това, че я има. Благодаря на всички мои колеги от тази фондация, които застанаха зад реализацията на този паметник с цялата си разнообразна експертиза, защото в тази фондация има хора, представители на науката, на изкуството, на спорта, лекари, IT специалисти, компютърни инженери, спортисти, журналисти, филолози. И този паметник се случи някакси като почти както в поемата на Вазов,
момата с иглата, учени и сумът. Всеки един от тези хора Да. с труда си, с идеите си, с физическото си присъствие и техническа, ако щете, помощ във всеки един момент от старта на реализация на тази идея, допринесе за това тя да се случи по възможно най-добрия начин, така както ние сме си го представили. Защото ако има нещо, с което тази фондация се доближава като идея на съществуване и дейност, като тематика, свързана с вашето предаване, то това е запазването на историята, на традициите, на паметта, на ценностите, на онези честни, достойни и доблестни измерения на ботевизма, които правят футболен клуб Ботев Пловдив толкова различен. Като казахте за романтичния поглед към футбола, никак не ми се иска да намесваме и това как днес се гледа на футбола. Ние виждаме кадри от 60-те години, когато публиката слиза на тревата да се радва, сега намести от публиката от съвсем друг тип. Много зловещи. Да. Всъщност това е и целта на създаване на тая фундация. В едно време, в което всички сме свидетели на една отчаяваща загуба на смисъл и идентичност. И в търсене на това възкресяване на история и на памет, и в търсене на една приемственост между едно поколение, което е било свидетел на други времена в футбола, на други отношения между футболисти и публика, ние да направим видими тези неща, които искаме да оставим у младите, които не са виждали този футбол, които нямат представа от такъв тип отношения, а те заслужават да се пазят. Спомням си на Георги Марков един разказ, нашата Коледа, в който той казва: ние сме ние, докато тъжим за миналото. В този смисъл миналото го възприемаме като послание и като памет, която трябва да бъде съхранена. Защо беше толкова символно това преливане между образа на Динко Дерменджиев и надписа "Той не умира"? Кога е роден той? Той е роден на 2 юни. Да. Дата, в която си спомняме за паметта на Ботев и на загиналите за свободата на България. Цял живот играе в Ботев. Някакси тази рожденна дата бележи цялото му развитие, не само като футболист и като човек. Да. Той е, мнозина вероятно от вашите зрители не знаят, че той е потомък на виден панагюрски род. Неговия прадядо по майчина линия е бил стотник в Априлското въстание. Охрана на Левски. И на родната къща на баба ми има паметна плоча с неговото име, Делчо Цолов, Футиков. Името му е в списъка на поборниците в музея, в историческия музей. Това е фамилията на Райна Княгиня. В Панагюрище, да. И има нещо естествено в това, че паметника беше открит на 1 май, когато отбелязвахме 150 годишната от избухването на Априлското въстание. Това е датата, на която преди 7 години той си отиде от нас, а на 2 юни ще направи 85 години. Така че много, много символи в една дата и сме щастливи, че всъщност откриването на този паметник беше празник на живота, защото за него футбола беше радост и удоволствие и беше всичко онова, което влиза в общо човешките представи за живот. Не само призвание и професия, но усещане за това, че си свършил работата и за това, че си отговорил по достоен начин на любовта, която се получава от хилядите от трибуните. Аз често си мисля, че би било много хубаво да имам възможност когато събеседника изрече нещо, аз просто да замълча и така да завърши разговора. Филолозите стараме от Логорея, затова прекъсвайте ми и задавайте въпроси, защото аз мога да говоря до безкрай.
Това е идеята, да говорим за безкрая, Да, за което да, аз ви благодаря. точно така. В телевизията, която празнуваме днес, всичко е крайно, за съжаление, но пък разговорите за безкрая са Аз ви позволени. благодаря много за тази покана и всъщност и този паметник, както и вашето предаване, са онова послание на Пловдив, което имаме заедност, за което заставаме всички и дай Боже повече такива инициативи. Ние ще запазим в тайна онова, което предстои. Ще ви изненадаме приятно. Следете сайта на фондацията. Има много неща, за които вероятно ще имаме възможност да поговорим във вашето студио. А всеки паметник е и Възкресение, и Рождество, Точно така. и смисъл. И е хубаво, че има личности, които са отвъд пристрастията, отвъд нажежените страсти. Които обединяват. Да, именно, които обединяват. Защото така, на откриването бяха представители на всички футболни клубове в България и на всички общности футболни. Благодаря ви още веднъж за поканата. И всичко най-добро.